Бягство към победата е ново реалити със състезателен характер в ефира на BTV. Участниците са поставени пред различни предизвикателства. Сред тях са задачи, свързани с български революционери и срещи отблизо с живота на село. По този повод ви питаме, знаете ли как се дои коза? Не. Да, коза се дои като... както традиционно се дои. Да, но не съм доила коза. Така. Да. Да. Как? С ръце. А някога доили ли сте някакво животно? Не. Да. Как се дои? Виждали ли сте изобщо някога? Да. Имам село, виждала съм, да. Гледала съм козички. А как се дои? Как се случва? Какъв е процесът? Първите стъпки, за да започнем да доим една коза, какво се прави? Сяжа козичката, хващаш вимето и почваш да доиш. Не сме доили, но принципно знам като овца. Какво правим първо? Еми какво, измива се вимето, подготвят се ръцете, столче, сядате за козата, държите и доите. Не съм доил, но предполагам, че знам, да. Къде сте виждали? На село. Измиваме си ръцете, най-вече. След това? Измиваме вимето на козата, предполагам. След това започваме да опъваме нейното виме. Аз бях много малка, но по спомен виметата трябва да се намерят, така че да, и се изтискват внимателно. Колко пъти на ден може да се дои козата? Не съм сигурна. Веднъж. Веднъж. Поред мен три пъти. Що бе? Точно така, от един до три. Зависимост. Как си? Три пъти. Ми, да, три пъти. Еми, защото колко? Един път е малко. Поне три пъти. Ма къде е козата? То трябва да се покаже. Обяснете стъпките. Първата стъпка е да се успокои козата, да си мине на реда. А първата стъпка не е ли да си измием ръцете? Ми, аз съм гледал по селата доста как се дуят кози, но не съм забелязал да си мият ръцете. Разкажете какво сте гледали. Важното е вимето на козата да се измие. После? Какво се прави? С първото мляко? Кофата се слага отдолу. Дърпат. Вимето се хваща, стиска се и се дои козата. А знаете ли какво се прави с първото мляко? Не. Пие се? То не се ли? Сипвам малко вода и след това слагам млекото. Прецеждам го съответно. И след това слагам да се сварява, за да ни загори отдолу тенджерката. В Канада, не знам, живея в Канада. Там няма ли кози? Не съм виждала, далеч са. А някакви други животни? Овце, крави? Зоопарк. Котки и кучета.